работа. Иначе има пряк конфликт на интереси и е ясно, че той не може да бъде в изпълкома, но най-смешното е, че Николай, нямаш право в момента да вземаш решение, които ги оформяте с протокол и те пораждат задължение на трети лица. Защото това са задължения на трети лица. Арбитражен съд на БФС. Това са външни хора на Български футболен съюз. Ако те твърдят, че имат процесуална представителност само в рамките на сдружението, което по закон, примерно закон за юридическите лица с нестопанска цел е допустимо, т.е. само към футболен клуб, даже и към футболисти нямат право. Защото самите футболисти не са членове, те са професионални футболисти, те формално не са членове на футболните клубове, за да може спрямо тях да има сила решенията на Българския футболен съюз. Решенията им са абсолютно нелегитимни. В момента днешния изпълком е смешен. Много ми е интересно кой юрист ще отговаря сега от тяхно име, защото до сега Икономов така многозначително пред медиите показваше, нали, някакво законотворчество ново, различно от административното право и различно от гражданско-правния кодекс. Сега ми е интересно кой юрист ще застане и ще почне да обяснява защо заседава БФС и защо не свиква конгрес. И защо не си подали оставката. Заради този скандал с дирижирането на мачовете за купата, тая разменна монета ние ви даваме в Ловеч, вие ни давате в Перник, по-точно давате на Пирин в Благоевград, а пък ери кой си ляга в Перник, за да се излъчи първенеца и носителя на купата, аз предполагам, че и децата го разбраха това нещо. Същото нещо става с нощи. Значи само заради тези циркови по определението на шампиона и носителя на купата на България и един от членовете на Ареспубликанска футболна група, въпреки че Нафтекс пък не е тайна, че той се е свързано лице и вие го знаете много добре и то си пролича. Вчера си пролича окончателно. Те ще ли я продават на трето лице клуба, за да може да няма свързаност? Минали уж не бяхте свързани? Нали преди две години казахте, че всичко е нормално? Представихте и не фалшиви документи в БФС. Андрей Икономов, заедно с още двама членове на комисията, отсъдиха, че Нафтекс 1 и Нафтекс 2 нямат никаква връзка и ги оставиха в групата, ако спомните в Б група. Сега се оказа, че пак са свързани. Тоест, че въобще не са били развързвани. На какво основание този отбор в А група стои още? Оставка на Борислав Михайлов за това нещо, за дирижирането на мачове, разследване на лицата, които са участвали в оговорката, за съжаление там има и хора, които са в новия изпълком. Разследване. Гришата може да е направил много за футбола, обаче той трябва да, според мен, той трябва да докаже, че няма оговорка между Ловеч и Левски за първенство и за купа. Това в никакъв случай пък не изписва веждите на ЦСКА, защото в ЦСКА е пълен потоп. Там тези хора халхабер се нямат. Много ваши колеги, в началото като им казах, че със свещи ще търсят някои хора на стадиона в армията, на армията, те ми се смяха. И ми казваха, Титан ли? О, те са голяма структура, много пари. Абе, приятели, в България всичко се знае. Долу-горе си знаем кой какво печели, кой какво губи, кой откъде му идват поръчките, парите и така нататък. Аз съм наясно. Не може фирма с 50 милиона оборот или с 80 милиона оборот да издържа клуб с 20 милиона разход. Къв да е този оборот? То верно, че на места наценките им са по 300% в чистенето, но колкото и да са наценките, не може при 50 милиона оборот ти да даваш 10 милиона евро за футболен клуб ЦСКА. Толкова беше толкова лесно, Васил Бошков още 50 години ще е собственик на ЦСКА. Просто човек е реши, че няма смисъл да губи годишно по 7-8 милиона евро чисто само от футбол. Независимо от участията му в други начинания, свързани с спорта. Той пак си участва и пак може да си участва и пак да печели. Това, което става в ЦСКА, е просто порнография. Да разпродаде школата. Тоест, ние упреквахме 3-4 години, че предните собственици, дали един е, дали другия, готов отбор, те го разпродавали. Ами какво става в момента? Че те ще разпродадат и оградата, аз така като гледам. Щом разпродават и юноши, които ги налагат и последните 7-8 месеца и ще градите млад отбор, и почте да ми вземат и ни футболисти от
трето-десето селце там да ги правим големи звезди. Вие, вашите юноши, които имат менталитета, които са играли мачове в сериозен шампионат, юношески, най-малкото в София, тук в групата, която е така или иначе най-сериозната, заедно с групата в Стара Загора, Софийската група е най-сериозна като конкуренция и като менталитет. То това е смисъла на юношата на ЦСКА, пък и на Левски. Той да е минал през формацията, където имат повече самочувствие, даже понякога прекалено повече, почват да се вживяват. Но мисълта ми е, къде ще проведеш младите си футболисти, които ти почна да ги налагаш. Ясно, че разгони всички останали, Маркиньос, не знам си кой. Маркиньос ще е да ходи в Черноморец. Какъв Черноморец, бе? Той няма такъв. Клуба на Събив не е Черноморец, той няма нищо общо с Черноморец. Но мисълта ми е, че политиката в ЦСКА е... Аз не се изненадвам, в интерес на истината. Те станаха съдружници на БФС за конгреса и, разбира се, изядаха най-звучния шамар, защото на ортаците им в БФС не може да се вярва. Това не го ли разбраха всички? Те момчета са там само единствено за далавери и за букмейкърство, за нищо друго. Е администрацията на БФС. И влизайки в футбола, ти там си въобразиха, виждате ли, ние имаме много успешни договори за почистване. Друг е въпросът как се сключват и какви са процедурите. Мога да ви говоря много дълго и надълго и на широко за различните градове, как са спечелени търгове. Значи сме много можещи и знаещи, значи тия футбола, нали? Тия деца са минали там, Бошков, Еди кой си, Дражев, не знам си кой. Те халхабер си нямат хората от бизнес, те затова са провалиха футбол. Пък виждаш, ние сме много успешни, хоп, ЦСКА и на третия месец. Ние поне по 7-8 години издържахме клубове, докато не писне да хрантутим администрацията.